Ако имате проблеми с запека, яжте чия семена. Семената от чия са една от най-богатите храни с най-голямо съдържание на фибри. Само 2 грама семена от чия съдържат 9,8 грама фибри, отговарящи на 39% от дневните нужди. Когато чията се залее с вода, тя образува гел. В червата това помага за омекотяване на изхожданията и по-лесното им преминаване. Високото съдържание на фибри и гела, който се образува при хидратиране, помагат при запек, предизвикват ситост и понижават концентрацията на глюкоза, триглицериди и холестерол в кръвта. Чията има 6 пъти повече калций от млякото. Тя е растителна храна с най-високо съдържание на омега-3, добра мазнина за предотвратяване на възпалението в тялото. Намалява лошия холестерол в кръвта. Чия семената могат да се добавят към много храни. Те са много добро съчетание с овесени ядки или ядково мляко. Може да се добавят към смути, сок, салати, печива и десерти. За още съвети и здравословни рецепти може да ме последвате в Instagram.